възможността с творчеството на Найден Геров да се появи нов дял на българската литературна поезия? Кои са предпоставки, които обуславят възможността с творчеството на Найден Геров да се появи нов дял на българската литературна поезия? Публикуването на поемата Стоян Радо дава началото на интимната лирика в българската поезия. Въпросът е за предпоставки. Допирът на Найден Геров из видни българи и жовници, които четат и пишат стихове. Кое е първото сведище на просветна книжовна дейност, имащо за цел да осъществи важното за българската младеж културно израстване, в което Геров работи? Може ли пак въпрос? Кое е първото сведище на просветна книжовна дейност, имащо за цел да осъществи важното за българската младеж културно израстване, в което Геров работи? Кое е първото училище? Училището, което открива в родния му град Копривщица, първото класно. В смисъл, в Копривщица първото класно училище. Аргументация! Може ли отговора? Биографията всички тези работи ги пише. Има цитат. Четете цитата. Годините, когато талантливият банскали и учител в Средногорския градец найде не само негов любим ученик, но и помощник в взаимоучителното училище. Това не е по въпроса. Номер 11. Каква аналогия може да се направи между християнското мъченичество и внедряването на българската просвета през Възраждането? Каква аналогия може да се направи между християнското мъченичество и внедряването на новобългарската просвета през Възраждането? Какво на българската просвета? Нека да се смени четеца. Ние тук не разбираме изобщо въпросите така, както ви четете. Каква аналогия може да се направи? Няма нужда да четете трети път. Сменете четеца.
Това е езикова гимназия. Колко те ще ви разберат, но по този начин, по който са зададени и човекът, който ги е писал, нека той не дойде да ги зададе. Защото регламентът предвижда учениците да правят въпросите. Вие ще чуете след малко въпросите на езикова гимназия в Пловдив. конфронтация, да. Все пак държим Носикова да ни се извини, защото ние сме писали въпросите и ми доказателства за това нещо. Онлайн файлове, в които в интернет всички са писали. Така че смятаме, че такива необоснователни забележки към нас просто не на място и не ни помагат. Въпрос. Посочете по една от дейностите на Найтингейл, която съответства на основните елементи при изграждането на нацията по немски модел, а именно език, култура, история. Така. Посочете по една от дейности на Найтингейл, която съответства на основните елементи на изграждането на нацията по немски модел, а именно култура, история, език. Едният път, който той се опитва да накара Русия да влезе в война с Турция, за да нас помогне за освобождението на България. Култура и история език. Първопите празник. Честването на празника на Кирил Методий. Основните, както казахме, елементи при изграждането на нацията са култура, история и език. За тези елементи Найтингеров допринася да прави следното. За културата издейства честването на празника на Кирил Методий. Важното е, че този празник е елемент от изграждането на нацията, защото той е общо български. История. Творчеството на Найтингеров е свързано с славното българско